Привет, Мило. Как ти казах, вчера да тичам тази сутрин и стигнах до Лондон Бридж от Canary Wharf, който всъщност не се вижда от тук, но това е Лондон Бридж. Това там също се вижда и Government Building. Ето това е тук, което прилича на яйце. Норман Фостър го е правил. Има много лодки. Сега ще отидем на самия Лондон Бридж и ще се видим оттам също. И тук има невероятни сгради и е много прекрасно. Сега ще покажа също това. Привет! Не искаше без мене, затова и аз съм тук и стигнах вече от другата страна на Лондон Бридж. Това тук е Tower of London, дето са държали всички престъпници и някои известни. От среща се вижда Норман Фостър Билдинг на кмета на Лондон, известна като яйцето или тестикъл. От среща има военен кораб и всъщност това беше Tower of London, но това е част от екстеншъна. От другата страна на слънцето съм, затова моста не се вижда добре, но ще отидем и от другата страна. Това е Tower of London. Има хора с катапулти, мислят, че ще застрелят нещо. Да, косата ми става на нищо от вятъра. Когато е много, искам да се разходим тук. И сега си говоря с тебе по телефона. После ще видиш как си говорим. Също сега ще видиш. И сега съм на... Казах, че отида да тичам. И сега съм дотичал до Лондон Бридж. До този. Здравствуйте! Това е Лондон Бридж, до който тичах от Canary Wharf, което е там, където ми беше пръста, зад това се виждаха едни небостъргачи в далечината. Оттам дойдохме. Много е приятно. Но искам да те разхождам тук. Невероятно е. Липсваш ме. Чао!